Здравейте на всички! Добре дошли в българския комикс свят. Както ви обещах в миналото видео, се завръщам тази седмица с още едно, тъй като ви бях обещал, че в това видео ще се позабавляваме малко. Та преди да започна да правя на клип, ще искам нали, да правя видеото, искам да обясня някои неща. Първо, може би не сте разбрали какво съм имал пред под заглавието, защото то не говори нищо. Заглавието е написано за забавление. След като изгледате клипа, ще разберете какво имам предвид. Та нека да разкажа, да направя на малка предисторика, преди да започнем с главното в клипа. Преди около месец YouTube ми предложи и рекомендна ми едно видео. Първоначално си помислих, че видеото не е българско, защото YouTube имат навика да ми пробутват чуждестранни видеа и просто ми ги превеждат на български. Та съответно реших да цъкна видеото. Останах приятно изненадан, когато разбрах, че видеото е от български контент креатор и си казах, еха, има хора, които им показа комиксовата среда в България, искат да я развият. Съответно, отделих 10 минути от живота си и изгледах клипа. След като изгледах клипа, обаче съжалих, че отделих 10 минути от живота си. Не, наистина, сега шегата на страна, но нещата, които чух това видео, направо ме оставиха шокиран. Първо в клипа се говори за Черната пантера, за неговата история, за неговия ориджин, обаче изглежда, че човек изобщо не е запознат с това, кое е Черната пантера, дрънка някакви абсолютни върховни глупости, няма абсолютно никакви факти, говори насечено, скача от точка на точка. Наистина останах доста разочарован от това видео, затова реших да направя реакция да го споделя на вас. Клипа ще бъде с цел критика, няма да бъде с цел подигравка на човека. Не отивайте в канала, не дейте да му давате негативен хейт. Наистина уважавам човека толкова колкото уважавам и вас. Просто искам да споделя клипа и да ви покажа как не се прави комикс видео. Също така аз съм му харесал клипа. Нямам нищо против него, но ако иска да се развива като комикс канал в България, не трябва да говори такива глупости. За накратко, нека сега да стартираме клипа и ще ви кажа какво имам предвид. Днес ще говорим за Черната пантера. Черната пантера е измислен герой на Marvel Comics. Първата му поява е в Black Panther през брой 0 през 1972 година. Извинявам се, през 1972 година. Аз само преди да кажа какво имам да казвам, превъртях клипа до втората минута, тъй като преди 2 минути той говори някакви неща по неговия канал Channel Update, то клип е 2016 и е доста стар, това също забравих да го уточня. Изминали са не повече от 10 секунди от клипа, но клипа започва, минава 20 секунди и клипа започва с първата ударна простотия, а това е именно, че първата поява на Черната пантера е в Черната пантера брой 0 през 1972 година. Първо на първо с какъв акъл ще кажеш, че Черната пантера се появява в брой 0? Това само по себе си е дебилен израз. Но нека малко да ви разкажа как се появява Черната пантера в комиксите и след това ще вкараме малко адекватно мислене. Първата поява на Черната пантера е в Фантастичната четворка брой 52 през юли на 66-та година. Персонажи са създадени от Стан Ли и Джак Кърби. Накратко, доктор Дум наема Черната пантера да очисти Фантастичната четворка. Той го прави, нали, пребива ги, побеждава ги. След това обаче те му разказват за плановете на Марианта на доктор Дум, той разбира, че доктор Дум е престъпник. Накратко доктор Дум го наема, като му плаща анонимно. Съответно Черната пантера си отваря очите, се озява с Фантастичната четворка, те побеждават доктор Дум и всичко свършва с добър край. След това в Черната пантера отново се появява в някои броеве на Фантастичната четворка, след това започва да се появява в Отмъстителите, става редовен член на Отмъстителите и чак през 1973 година, септември, той получава своята солова поредица в Jungle Action, която върви от броя 6 до броя 24 и приключва през 1976 година и оттам нататък започват соловите поредици на Черната пантера. Но наистина да кажеш, че Черната пантера се появява в брой 0 е направо наистина глупо. Имам преди стартираш клипа и поне това трябва да ти е верно, нали? Да кажеш поне вярна информация, кога се появява. Също така, дори да се появява през 72 година, както той твърди, което е абсолютно невярно, това е афроамерикански персонаж и във време на расизъм, мислите ли си, че просто ей така ще създадат някакъв афроамерикански персонаж и ще го сложат в солова поредица, нали? Персонаж трябва да се докаже и хората го харесат. Това няма как да стане наистина. Той е крал на Ваканда. Ваканда е държава, която не обича натрапниците и затова границите на държавата са затворени. Това е кралство, но нещата не изглеждат така, каквито си ги представяме ние, защото знаем, че Африка, както знаете, е страна от третия свят, може би, но нещата не стоят така. Да, и третата Черна пантера си мисли същото, но не е така. Първата Черна пантера е Азари Мъдрия.
Минават още 20 секунди от клипа и сме свидетели на втората върховна глупост, а това е именно, че първата черна пантера е Азури мъдрия. Дори не се казва Азари, казва се Азури, но това е друг въпрос. Сега малко да ви... Отново малко ще ви вкарам в урок по комиксова история, защото очевидно той не го прави това за вас. Азури е владетел на Ваканда по време на Втората световна война. Първата черна пантера датира още преди новата ера, още по праисторическо време, когато метеорида с вибрания пада на земята, той е открит от племето на Ваканда. Първата черна пантера се нарича Башенга. Той е още по праисторическо време. След това следват едни хиляди години, в които нямаме информация. Марвел не са разкрили нито една черна пантера по това време. Може да са 100, може да са 1000, може и да са 10 000 пантери, и след това сме представени пред Азури Мъдрия, който е баща на Тачака и дядо на Тачала. Но черната пантера Азури може да е и стотната, може да е хилядната. Той не е първата черна пантера, Башенга е първата. Отново, несъответстваща информация, не знам този човек от спомен ли говори, но това, което казва, поне тия неща трябва да са верни наистина. Защото фактите, които започва да говори след това, са откъде на къде по-зле. През 1942 година Клайзер, който вече съм споменавал за него в клипа за Капитан Америка, Клайзер отива в страната. Той, всички си мислят, че той е добър и че нищо няма да се случи. Но всъщност той иска сърцето на Ваканда, така нареченото сърце на Ваканда. Местните го наричат сърцето на Ваканда, иначе това е метеорит Вибрали. През 40-те години на миналия век не Клайзер, а бащата на Юлисиас Клоу, който се казва Фриц Клоу, открива селото Ваканда, защото по тогавашното време е село. Тогава управлява Азари. Азари Мъдрия е черната пантера по това време. Той, нали, твърди, че се изгубил в Ваканда. Те го приотяват, помагат му. Когато той разбира за вибрания, се връща в Америка, кори планове как да се върне и да завладее този вибрани, но така и не успява. Това, което той говори за Клайзер, няма нищо общо. Клайзер е съвсем друг персонаж. Клайзер е Читари. Той също така замества Клайзер малко по-нататък в клипа и ще станем свидетели на друг доста глупав аргумент, който той изказва, но за сега това е Фриц Клоу е този, който намира Ваканда в 40-те години, а не Клайзер. Той иска целият този вибрани, но черната пантера, който е Азари Мъдрия по него време, го премахва, отстранява го. Капитан Америка мисля, че му помагаше, не съм на 100% сигурен. Азари Мъдрия се справя, успява да прогони нашественика. Азари не отстранява Клайзер. По времето на Втората световна война Азари е начало на Ваканда и той е свидетел на атака от страна на Хидра, а не Клайзер. Отново не знам какво общо има Клайзер с черната пантера. Накратко, Хидра нападат Ваканда. Капитан Америка и Ник Фюри се притичват на помощ на Азари и заедно с тях на помощ те потушават тази атака на черната пантера. Тази атака на Хидра. От тогава страната... Бе, представете си, си една страна от социализма, всички граници затворени, няма износ, няма внос и всичко, което се произведе в страната, се остава в страна. Сега Северна Корея си, представете, нещо подобно. Така. Вторият черна пантера е Чака. Персонажът се казва Тачака, а не Чака, но какво да ви кажа, смисъл брой 0. Той е имал търкания с генерал Ник Фюри. Търканията с генерал Ник Фюри са още по времето на Азари Мъдрия, а не с Тачака. Който по него време е просто агент на щит. Ще говоря за него в някой друг клип. Той решава да изпрати сина си на запад да учи в Америка, защото според него новият крал трябва да бъде добре начетен, трябва да не е като всички останали стари крале, защото той знае, че времето се променя. Допълнително всички старейшини са против това, народът също. Просто
местните са станали недоверчиви. И разбираемо защо в историята с Куайза. Допълнително той изпраща сина си, той не послушва старейшините, той го изпраща, сина му отначало не иска да става крал. Той се завръща след години отсъствие, всички го мразят, никой не го смята вече за принц. Това, което ми направи впечатление, че това тук, което той говори в изминалите 30 секунди е вярно, това е единствената адекватна информация в цялото видео. Случва се това, че Куайзер се завръща отново в земите на Ваканда. По някаква необяснима причина, и аз знам каква е тази причина, обаче ще ви я кажа малко след това, тоя пич свързва Куайзер с Черната пантера и Ваканда. Куайзер няма нищо общо с Черната пантера и Ваканда. Той никога не е бил в Ваканда, че да се завръща. Знаете за кой е за метеорита. Но кралят има една важна задача. И тя е да запази мира и да защити народа си. Само кралят има достъп до залата на пантерата. Никой друг. Нито старейшините, нито синът. Само краля. Естествено, той слага маската на черната пантера, но Куайзер го убива в джунглата. Така, отново някаква история, която няма нищо общо с това на черната пантера. Появява се Юлисиас Клоу, който води атаката срещу Ваканда, а не Куайзер. Куайзер е Читари, който прави в миналото, опитва се да направи световна инвазия срещу Земята, обаче Капитан Америка го спира, след което той се връща, опитва си да си отмъсти на Капитан Америка, но Капитан Америка го убива. Куайзер няма нищо общо с Ваканда и Черната пантера, както казах. Това, което за което той говори, обаче си слага думата Куайзер, е Юлисиас Клоу, който води атаката срещу Ваканда. Както казах, по времето на Втората световна война, когато начело на Ваканда е Азари Мъдрия, Фриц Клоу намира Ваканда с вибрания. Когато се връща в Америка, той прави планове за завладяването на Ваканда, но така и не успява и умира. Съответно, сина му продължава неговото деяние. По време на атаката в Ваканда, когато Черната пантера е Тачака, той използва звуково оръдие срещу младия Тачала, който той го вижда на бойното поле. Тачака го предпазва, като го прегръща и поема звуковия удар, съответно той умира. Войниците на Ваканда хващат Тачака, опитват се да се борят с него, докато го правят... опитват се да се борят с Юлисиас Клоу, докато го правят, Тачака взима звуковото уръдие, прострелва Клоу, но му откъсва само ръката, затова и там получава и той прототипната ръка. Съответно Клоу успява да избяга. Това е историята, няма нищо общо с Куайзер. Така синът му става новият крал и новата черна пантера. Той не вярва в убежденията на народа си, че трябва да бъдат затворени и никой да не им помага. И затова решава да потърси помощ от мъстителите и по-точно от Капитан Америка. Капитан Америка се съгласява да му помогне, понеже Ник Фюри става свидетел на цялата тази история и му казва, че от мъстителите са единственият избор на Ваканда, за да се справи с нашествениците. Той отначало не е съгласен, но после иска или не иска, пуска всички от отбора на мъстителите. И така се започва тяхната история. Да, прилича много на... Извинявам се, прилича много на Avengers 2 и... Ultimate Avengers 2 бунт на Батле... Какво ви става, Лес, бе? Да, здрасти... Там някой се включил с кето. Прилича много на Avengers, на Ultimate Avengers 2 бунтът на Пантера. Тук отново изплюваме една върховна простотия, която явно не сме запознати с нея, както аз ви разказах в този урок по история на комиксите. Историята, произхода на Черната пантера няма нищо общо с това на
върховните отмъстители, бунта на пантерата, всичката информация на, в клипа на този върховен комиксов гений, на това комиксово гуру, са въздействени от този филм. Той накратко ви преразказва филма. Той преразказва филма, аз разказвам историята, разбирате ли? Той дори някои неща не са правилни, като първата черна пантера, която е Башенга, а не Азури, като първата поява на черната пантера в брой 0. Това е нещо, което те може да ми излезе от главата, просто извинявам се за което. Но наистина клипа е страшни глупости. Не ви разказвам филма, разказвам ви историята. Филма ще го има постнат долу в описанието. Не, ти буквално разказваш шибания филм, ти преразказваш филма. Ти не каза абсолютно нищо вярно за Черната пантера и за неговата оригинална история. Ако клипа се казваше историята на Черната пантера от върховните отмъстители, окей, щях да го игнорирам този клип, но ти говориш, дори тук самия ти казваш, че не разказваш филма, а разказваш историята на Черната пантера, което са някакви върховни глупости, това не е вярно. Ти преразказваш филма, дори го преразказваш грешно. Не знам, гледал ли си филма, не си ли го гледал? Така, ще ви спестя още 2 минути кринч. Накратко той до края на клипа обяснява за личния живот на Черната пантера, как се жени за Бурия от X-Men, как му се ражда дете, дърбър-дърбър, тези неща до края на клипа горе-долу, слава богу, са верни. А, така, накратко сега ще отговоря на един въпрос и то е: братле, ама защо го храниш така, нали? Защо му се подиграш на човека? Не му се подигравам първо, просто искам да му покажа, че това, което е направил, не е правилно, а е доста, доста грешно. Извинявам се, ако някой се е почувствал засегнат, не съм искал да го направя стация, но просто бях свидетел на 10 минути брошляне на върховни глупости, при условие, че този пич претендира. Нали, както казах, изгледал съм му първите два клипа. В първия клип на канала този пич претендира, че прави този канал, за да е един вид да успорва всички други комикс канали, които говорят глупости. А той в действително с брошлями някакви страхотни тъпоти, нали, някакви измишльотини говори, несъответствия, измислени дати, измислени персонажи, измислени случки, преразказва филм, който не го преразказва дори както трябва. Както казах, ако поне правеше по филма Върховните отмъстители, първо да го беше гледал и второ да го беше разказал както трябва. Но наистина, изгледал съм само два клипа, възнамерявам да му изгледам и още. И ако пак се натъкна на някой върховен бисер, ще го споделя тук при вас. Но наистина, ако този човек ще гледа този клип, в който се съмнявам, бих му пожелал успех с видеята, тъй като той не е качвал клип от 3 месеца, както му разгледах канала, и комикс клип майче не е качвал повече от година, не знам дали ще се върне, но ако има намерение да се връща към комиксите, да го направи професионално, да го направи хубаво, а не да говори някакви глупости от спомен, защото не може да изгледате 4 сериала на Marvel и 4 сериала на DC и да си помислите, че сте някакво комикс гуру и да правите комикс гида, защото буквално този пич в първия клип на канала му казва, че прави този канал, за да показва вярна информация. И нямаше да се афектирам толкова много, ако тия видеа имаха толкова много гледания. При тия видеа имат по 150-200 гледания, някои видеа имат 500. И не е проблем, нали, поздравления за видеата, но когато говориш такива върховни глупости и кринч неща пред така голяма аудитория, те със сигурност ти вярват. Съответно, аз съм тук, за да ви обясня и да ви вкарам в прав път. Това беше малко по-различно видео, надявам се да ви е харесало, беше с хумористична цел, която така знаете какво да правите, и ще видим следващия път в българския комикс свят. От мен, чао!